Здравейте отново, 9 часа и 10 минути. Това е Доброто Европа по Евронюс България. Аз съм Диана Радева. В следващите минути мой гост е една изключително специална дама, която, както говорихме, буквално за 2 години успява да покори някой от най-опасните върхове на планетата. Силвия Аздреева, Да покориш себе си. Първата ви книга. Здравейте, добре дошли. И добре заварила. Разбрахме се да си говорим на ти, защото се запознахме, дори се оказа, че сме работили в една сграда едно време. Добре, за 10 години, в които не сме се виждали, как така се стигна до тази страст, най-опасните места на планетата, да ходиш и да изкачваш и да се опитваш да покориш себе си? Ами тази страст и преди 10 години също съм я имала в себе си, но тя някак си така е тлеяла в мен и може би не съм и давала поле на изява. И постепенно започна да се заформя едно такова засилване към явно най-високите върхове, но тогава дори не съм и подозирала и не съм си мечтала. И както, нали, обичам да казвам, мечтай смело. Ние хората наистина трябва да мечтаем смело и да повярваме в себе си. Но наистина тогава аз не съм мечтала за такива върхове. И преди няколко години буквално започнах да се подготвям за едни малко по-високи върхове от Мусала. Защото до преди 2 години най-високият връх, който аз бях изкачила, беше Мусала. Така. И реших, че Мусала не ми е достатъчно като височина и като предизвикателство. И започнах да се готвя за по-висок връх, който беше 4000 метра. Но поради стечение на обстоятелствата не успях да стигна до него. Въобще не успях да замина за него. А пък от друга страна заминах няколко месеца по-късно, заминах за Хималаите. И тогава изкачих първият си най-голям връх, висок 6812 метра, връх Амада Блам. И тогава видях, че това е моето нещо и отключих от това, да отключи вече страстта в мен. А всъщност тази снимка точно след изкачването и как изглеждат краката ти целите в синини, нали така? Да, абсолютно. За тази снимка точно въпрос, така. Точно за това, за което говориш. Тук съм след връх Амада Блам. И наистина да изкачиш тези върхове никак не е лесно и на моменти ти висиш дори на косъм от смъртта и синините по краката или изгаренията по лицето ти са най-малкото нещо, което ти дори трябва да си благодарен там, ако се разминеш само с това, защото някои хора нямат този късмет. Наистина някои хора не оцеляват, много хора се отказват. Много хора се отказаха и пред очите ми, особено на връх К2. Знаете, връх К2 е най-трудният 8000-ник в света и един от най-смъртоносните. Но аз не се отказах там, където мнозина го направиха. И това съм разказала в моята книга, именно тези истории, това през което аз съм преминала, как съм живяла там и каква воля съм проявила, за да продължа. Защото моята книга е книга за мотивацията, книга за вдъхновение, за това как един обикновен човек, какъвто съм аз, всъщност може да постигне и невъзможното. И ето аз съм доказателство, че нещата, които ние си мислим, че са невъзможни, могат да бъдат възможни, когато ние повярваме достатъчно в себе си и положим усилията и дисциплината, за да постигнем. И аз смятам, че всеки един човек може да постигне това, за което желая, без значение кой е той, без значение на каква възраст започва, защото аз започнах с моите големи върхове на възраст 35 годишна бях, когато започнах преди 2 години, но това не ме е отказало. Така че хората не трябва да имат ограничения, защото ограниченията са само в нашите глави и ние сме способни да постигнем абсолютно всичко и аз съм живото доказателство за това. Това е книга за планини ли е или книга за мотивация? Категорично книга за мотивация, но съм дала своя личен пример от живота си с моите изкачвания в планините. Това, моята книга не ви учи как да катерите технически един връх или как да се спускате на рапел. В никакъв случай няма да намерите сложна терминология, защото тя е написана по възможно най-лесния увлекателен начин и благодарение на моят съавтор на книгата, спортния журналист Найден Тодоров, с който така се оказа, че сме един много добър тандем и ни се получиха много добре нещата. Наистина съм много благодарна за това нещо. Книгата има 32 страници с цветни снимки от всички мои скачвания
и също така хората ще се запознаят каква личност съм аз и откъде съм тръгнала и коя въобще е Силвия Аздреева, как се е стигнала до там и през какво съм преминала и не съм се отказала. Я издай най-драматичния момент, за който се сещаш сега, като те питам, за който споделяш в книгата, защото казваш, че си имала много различни изпитания. Много. Кое беше най-страшното, когато наистина си каза край? Първото нещо, което идва в моята глава и със сигурност това ще остане завинаги в моя живот. И най-прясната случка, която имах, е лавината, която падна върху мен и лавината, в която аз оцелях всъщност. Къде беше тази лавина? На К2, в най-смъртоносната зона на К2, по пътя на изкачването на 8200 метра, нощно време, аз бях ударена от лавина. И наистина тогава си казах край. Че в този момент аз загивам. Това няма други мисли. Колко време това безвремие, в което... Момента, в който чух лавината, до момента, в който ме удари, минаха секунди. Защото това се случва толкова бързо, че ти не можеш да реагираш и ти си в шок. И просто държах въжето, държах парапета, на който ние се уплуваваме там реално. Но той пак не е гаранция, че няма да загине, защото лавината изкоренява всички клинове заедно с въжетата, заедно с теб и те премазва. И единствената причина, заради която аз съм жива и оцелях, е, че снегът все още не се беше втвърдил. И именно за това ние успяхме да се изровим в последствие. Наистина не знам колко някакви минути от него това цялото нещо и аз нямам чак такъв 100% спомен, защото аз бях в шок. Реално в шок. Но това не ме отказа да продължа в последствие. А защо си причиняваш всичко това? Каква е тази магия, която буквално ви кара да забравите всичко останало и да гледате нагоре към върха? Да, причиняваш така е дума с две значения, многозначна, но да, със сигурност си причиняваме много тежки страдания, там много тежки изпитания. Ето част от тях, защото съм на тази страница от книгата, колегите показват кадри, но те са доста по-приятни на вид. Ето част от това, което си причиняваш. Да. Това е цената на мечтата. Всяка голяма мечта има своята цена. В алпинизма цената е тази, която виждате и в момента. Изгарянията по лицето, както казах, са най-малкото нещо, но това да се запазиш там и жив, и психиката ти да успее да убеди физическото ти тяло, че въпреки тези екстремности ти можеш да продължиш. Това, което ме кара да продължа, е моето желание. Единствено желанието да постигна това, тази своя мечта. Всъщност, как работиш върху психиката си, особено в един толкова критичен момент, в който няма на кого да разчиташ, освен на себе си? Ти не знаеш, ние хората не знаем на какво сме способни. Именно в такива екстремни условия и моменти, в които висиш на косъм от смъртта, и такива моменти, ето в случая, за да постигна аз своите мечти, ми се е случило точно това, но... Аз мисля, че хората не трябва да се отказват и трябва да продължат. Какъв съвет би дала, ако някой сега като те слуша и той иска да поеме към върховете, кое е нещото, което е най-ценно и ти получи като съвет? Всъщност, за кого, на кого се доверяваш, когато става въпрос за планината? Имам си приятели, непалски алпинисти, които са доста големи професионалисти и съм се така позовавала, нали, на техните съвети и някак си съм разчитала на тяхната помощ. Наистина, те са ме въвели в първите стъпки на алпинизма и благодарение на тяхната помощ аз съм достигнала до тези нива. И най-вече искам да благодаря на моят приятел Нирмал Пурджа, световно известният алпинист, непалски алпинист. Но наистина най-вече разчиташ на себе си там. И си крадеш някакви съвети от тук и от там, защото не всеки... Ти реално се надграждаш всеки път. Няма как да знаеш всичко преди да си тръгнал. Нали? Мисли си, че знаеш всичко, но едно е на теория, друго е на практика. Когато вече си там и когато трябва да го изживееш, ти се учиш на много от нещата.
по време на процеса. А всъщност, на къде тръгваш сега? Какво ще покоряваш от тук насетне? Сега, освен, че ще покорявам лични върхове, следващото нещо, което искам да направя, то някак си дойде по естествен начин. Пак е свързано с планините, със сигурност, но в момента не мисля да се насочвам към изкачване на 8000-ници, защото най-вече заради това, че не само, че не искам да го причинявам на себе си, а не искам да го причинявам и на семейството си, защото те наистина много страдат и преминават през много тежки периоди по време на моите изкачвания. Те буквално изкачват заедно с мен, въпреки че не са там, но това, през което преминават, представете си да сте ми майка. Нали, в какво състояние трябва да бъдете. Така че не искам да го причинявам това на моето семейство, а следващото нещо, с което така много силно ме привлича, са Хималайта, разбира се, отново, но този път аз ще бъда в ролята на водач, аз ще водя хора до базовия лагер на Еверест, съвместно с мой непалски екип от професионални водачи, разбира се, и нямам търпение да заведа групи от хора до базовия лагер на Еверест, за да можем всички заедно да изкараме 15 дни заедно, в които хората да достигнат до най-високият базов лагер в света на височина около 5400 метра и да се потопят в магията на Хималаите, да си поговорим за всички. Кои са тези хора? Това някакъв социален експеримент ли е? Не, в никакъв случай не е експеримент, защото реално цял свят го прави. Цял свят иска да се докосне до тези красоти, защото трекинга до там не е нещо технично и не изисква някакви специални умения, но се случва на по-голяма надморска височина. Представете си да качвате Витоша, но на височина от 5000 метра. В никакъв случай няма достигане на някакъв връх или скално катерене, или някакви специфични алпинистки умения. Не, в никакъв случай. От вас изисква просто желанието и способността, нали, да ходите малко по-дълго. Така си го представете. А всъщност кога ще се случи всичко това? Всичко това стартира сега в средата на месец април. Аха, да. И подготовката как се прави, така че да сме в кондиция, ако искаме да... Ами, някакви елементарни упражнения за тонус, като кардиоупражнения. Няма нищо, което да изисква голямо натоварване, такова каквото на мен ми е необходимо, когато качвам 6000-ник или 8000-ник, в никакъв случай няма, не изисква технични умения. Просто човек да бъде здрав, да бъде в добро общо състояние, да има тонуса и да издържа на ходене от 7 часа, да кажем, 5-7 часа на ден. Което, повярвайте, там минава много бързо, защото бързо. Това, което ви заобикаля там, много бързо, да. Защото когато се потопиш в атмосферата на Хималаите и тези величествени планини, върхове около теб, повярвайте, със сигурност, времето ви минава много бързо. В комбинация с това групата, представете си, група от 5-10 човека, които постоянно ще си споделят някакви неща. Аз ще разказвам своите истории. От първо лице хората ще се запознаят с моите преживявания. Така че това ще бъде едно много прекрасно изживяване и за мен също, но за хората, които не са ходили до там, още по-голямо изживяване. Какво се случва, когато мечтите се сбъдват? Продължаваме към следващата мечта. Така че хората не можем да живеем без мечти. Когато имаме големи мечти, това ни кара да вървим напред. Това ни кара да израстваме. И по пътя към мечтите обаче ние трябва да покорим себе си. А това как се случва, съм описала много обстойно в моята книга. Благодаря ти и ти пожелавам успех да се пазиш. Защото предполагам, че майка ти умира от страх наистина всеки. Ами до базовия лагер вече със сигурност ще има и на тях като детска игра. Така че няма притеснение за там. Благодаря ти и успех на книгата. Благодаря и аз. На тази кауза да покориш себе.